Здравейте! Това е третото от петата серия видеа, посветени на книгата на Юкай Чо за геймификацията. Всички имаме едни и същи мозъци, така че всички солидни изследвания върху нашата мотивация и поведение трябва да имат начин да се сближат помежду си. Основна точка на това, което сега ще ви разкажа, е, че октализис не превъзхожда всяка друга рамка. Но поне за Юкай Чо е много полезен инструмент, който да помогне за разбирането и навигирането на другите модели в поведенческата наука, игрите и геймификацията. Според неговия собствен опит е едновременно удобно и възнаграждаващо да можем да използваме една и съща рамка, за да анализираме всички и да помогнем за усъвършенстването на нашето разбиране за поведенческия дизайн. Очевидно, има много други прекрасни теории и модели за човешкото поведение. Но за да направим нашия курс достатъчно кратък, за да бъде възприят, не можем да ги изредим всички тук. Но всички тези, които са запленени вече от системата Octalysis и могат да си сложат очилата, могат да изучат модела на Hook, на Near AL, User Types на MJ Марчевски или Prospect Theory и Fourfold Pattern на Даниел Канеман. Творбите на пионери в поведенческата психология като Дан Ариели, Майкъл Ву или Робърт Чалдини не е задължително да имат графични модели, за да разберете техните изследвания през 8-те двигателя. С силно разбиране за двигателите може да осветите аспектите на мотивацията, които други произведения покриват или не покриват, и да определите как най-добре да използвате тези други модели и рамки за оптимално проектиране и преживяване. За да извлечете максимум от това, за което говори Юкай Чо, изберете една от опциите, които сега ще ви съобща. Примерно, изберете нов модел на човешко поведение. Уверете се, че е свързан с действия, а не непременно с емоции, и се опитайте да го анализирате през призмата на Octalysis. Какви 8 двигателя присъстват или отсъстват? Въз основа на това можете ли да направите изводи в какво е специализиран конкретният модел и кога е най-добре да го използвате? Друг вариант. Опитайте се да изрецитирате всички модели и рамки, обхванати в това, за което ви говорих. Ще трябва да отделите известно време да се връщате напред-назад, преди да ги запомните напълно. Можете ли да си спомните как всеки се анализира чрез Octalysis? Познанията ви за Octalysis помогнаха ли ви да разберете, следователно да запомните тези модели по-добре? И най-трудната част. Анализирайте модела на куката на Near AL и се опитайте да разберете как Octalysis се вписва в циклите на Trigger Action, Reward и Investment. Всеки компонент разчита ли на някои от 8-те двигатели? Например, Investment често използва четвъртия двигател за изграждане на ефект. Помислете как се променят двигателите, докато преминаваме през всеки цикъл на куката, през фазите на откриване, качване, скеле, финална игра. Например, по време на фазата на откриване, тригерът често е външен от маркетингова гледна точка и изграден около седмия двигател. По време на края на играта тригерът става вътрешен, където потребителят е мотивиран чрез двигатели 4 и 8. И се опитайте да се потопите напълно с вашето разбиране за Octalysis в Hook модела. И споделете с вашите приятели какво се получава. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за моя канал. От сърце ви желая прекрасен ден!